Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща. Не виждам точно подателя на този въпрос, но в крайна сметка той е свързан с представянето на Себастиан Фетел, под напрежение и така нататък. По-скоро същината на въпрос е свързан с стила на пилотиране на Фетел и по какъв начин в крайна сметка, виждайки, че не се получават нещата в момента в Ферари, дали той самия осъзнава това, което става, дали не е по-добре за него самия да потърси нов отбор, за да се бори отново за титлата в близко бъдеще. Наистина, представянето на Фетел обект на много анализи, свързани с начина му на пилотиране, с реакциите му тогава, когато нещата не се развиват в негова полза. Мнозина се питат това същия Фетел ли е, който в 2010, 11, 12, 13 година спечели световните титли. Защо по този начин в момента се случват нещата при него? Дори победата в Сингапур в крайна сметка не намали напрежението около него, защото пък тя дойде вследствие на едно стратегическо решение на отбора и така нататък. Даже според мнението на някои експерти дори постави Фетел в още по-неизгодна позиция. И така, следвайки детайлите един по един, трябва да отбележим следните важни компоненти. Стила на каране на Фетел наистина е малко специфичен, особен. В списанието сме го описвали много, много подробно, че той е единственият пилот, който реално атакува завоя, влиза в него, разчитайки на добро сцепление на четирите колела едновременно. Тогава, когато той има подобна характеристика на автомобил и усещане вътре в него, с леко подаване на гъста, просто освобождава задната част на автомобила и е изключително бърз вътре в кривата. Когато обаче колата не е с достатъчно добро притискане, особено в предната част, той отново опитва да балансира така, че да отговаря на начина му на каране. Ферари тази година с конфигурацията с ниско челно съпротивление, говорили сме за философията на изграждане на автомобила SF90 с по-плиткото предно крило, така най-грубо да се изразя, трудно се балансира по начина, по който Себастиан иска. Обикновено се получава, за да избегне тази нестабилност на предната част, Фетел малко трябва да освободи и задната част на колата. И когато гумите работят не съвсем постоянно, идват тези завъртания. Примерно на Монца, това, което ме впечатли вечерта след състезанието, беше обяснението на Шарл Люклер, как четирите гуми в първите 3-4-5 обиколки са работили по абсолютно един и същи начин. След това задните са започнали леко да губят контакт, да губят същото ниво на сцепление, което при него е било компенсирано с каране, а Фетел просто се завъртя на скари, може би не отчитайки в достатъчна степен примерно точно тази промяна. Това е усетно, но в крайна сметка е и стил на каране. Така че при него наистина стила на каране е в някаква степен една от причините за това, което се случва. Но друга, не по-малко важна причина е факта, че той опитва винаги да остави бързо зад гърба си проблема, който е възникнал в предходното състезание. И прочетох съвсем скоро едни, как да кажа, негови обяснения за всичките тези събития през последната година в най-малка част от състезанията в Мексико, инцидент с Макс в Монца миналата година с Хамилтън и така нататък и така нататък. Той твърди, че една голяма част от тези събития са вследствие просто на лошо стечение на обстоятелствата. Тоест, той не навлиза в дълбочината на проблема и на детайла, или поне не го изразява пред така, дори хората от Ферари. Според преценката, която има до момента, която поне публично изразява,
Нещата просто не са се получили по начин, по който това е се случило в миналото. И аз си мисля, че с един подобен подход, много различен от този, който има впрочем при Люклер, защото много хора казват, Люклер взима превъзходство вътре в отбора на Ферари, защото много по-самокритично вижда онова, което се случва. Защото си помняте думите на Люклер след Баку глупак, нали, как можах да направя такова нещо, в крайна сметка в хода на квалификацията. И как да кажем, има едно такова съмнение, че Фетел не е достатъчно самокритичен и аналитичен в работата си. Оттам в някаква степен идва, може би, повторението на една и съща грешка, плюс, разбира се, може би недостатъчно добрата психическа стабилност, която демонстрира. Аз си мисля, че Формула 1 е толкова изтощителна в последните десетилетия, че един пилот наистина просто се изхабява, просто започва нервната система да реагира свръхчувствително на напрежение, което в предходните сезони е успявала добре да отрази. При Фетел, примерно, имаше изключителни състезания в Red Bull, тогава, когато беше поставен под напрежение, не може да каже човек, че примерно 2012 година Бразилия, той е имал едно леко състезание. Напротив, не успя да го направи по възможно най-добрия начин. Да, със съветите на отбора, с корекциите и така нататък, и така нататък. Но сега нещата не се получават по този начин. Вероятно, отчасти от обяснението е свързано и с различния начин на общуване, който той имаше с Red Bull и с Ferrari сега. Особено сега с Ferrari, защото в Red Bull той беше абсолютният лидер на отбора. Всичко бе изградено около неговия комфорт в Ferrari. Не е съвсем така. Значи нито при управлението на Рива Бена, да не говорим сега за Биното и присъствието на Люклер, Фетел нямаше същото ниво на комфорт, каквото и да си говорим. Но в крайна сметка нещата са такива, каквито са. В Ферари винаги напрежението, освен всичко друго, е по-голямо, отколкото в който и да е друг отбор, което пък може би допълнително доведе до тези задълбочаващи се, може би, проблеми на Себастиан. Но за мен е твърде прибързано наистина да бъде отписван той, защото адски много хора постоянно казват, той вече е минало, трябва да се маха от Ферари и така нататък. Аз си мисля, че и това, което се случи в Сингапур с факта, че отбора го остави да спечели състезанието, е свързан в най-малка степен този факт с желанието им, с вярата, той в крайна сметка да даде още от себе си и да помага дори в един следващ етап в голямата битка с Мерцедес, която може би ще продължи със същия интензитет и през следващата година. Сега дали Шарл ще бъде в борбата за титлата или не, или просто битката за шампионата при конструкторите ще е много по-оспорвана, това предстои да видим. Така че таланта му е на лице, просто при всички случаи ще бъде интересно да се види как ще се развива кариерата му в следващите месеци, 2020 година и какво ще стане след това. Вече с промяната на правилата 2021 година, с тези размествания, които се очакват в отборите, всичко може да се случи и с кариерата на Себастиан Фетел. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.